Окей, здравейте. Аз съм Остър и искам да ви кажа, че вече правя и аватари. Тоест, вече рисувам аватаря. Ако някой иска, мога да му направя банер, но не знам. Все още се уча. Направил съм няколко на няколко приятеля. И ако вие искате, трябва да ми направите реклама и да събере поне 100 гледания и да не са фейк, защото може някои, които бяха фейк. Но гледа, така че гадко да направите тези 100 гледания, ще чакам още 1-2 дена, за да се апдейтне YouTube и да. Можето, това е горе-долу. Сега ще ви покажа някои, които съм направил. Не съм направил спидарт, но по-нататък може да направя. По-нататък ще ги правя спидарт, но за момента само просто ще ги качвам и всякаква музика. Може и ти да не правя, не съм много сигурен, но да, ще видим. Да, общо това беше по хора, да няма се харесал и да, скоро живейте нов клип.